благодарности на организаторите и на всички организации, които подкрепиха това събитие да стане реалност. Искам да ви представя Майкра, който ще говори за планиране на веб проекти. Какво представлява бизнес целта? Бизнес целта реално е като компас, като пътеводна светлина. Тая нощ мислих цяла нощ и ми хрумна сравнението с полярната звезда. Това е един флагман, една точка, един ориентир, който през цялото време на живота на проекта стои някъде там и ни насочва и ни казва: това е нашия път. Всеки един момент, когато вие се отклоните от пътя, всеки един момент, когато възникне някаква задача, всеки един момент, когато някой ви задъхва или клиента каже: абе, може ли да направите и това, вие си поставите въпроса: това води ли ни там? Така, за социалните мрежи, като цяло това, което трябва да маркираме, е, че те са ужасно много. Със всеки ден, общо взето, излиза нова социална мрежа, което прави живота на нас, съответно маркетолозите, хората, които занимават с интернет, с комуникации и така нататък, доста сериозен и доста сложен. И съответно това е чистата ни работа, която е комуникативна, професионална, програмиране и така нататък. Изобщо повечето хора не се замислят за сигурността и какво се случва с security-то, какво се случва с профилите, дали могат да бъдат хакнати, не могат и други тем подобни неща. И Open Source системата ще ви даде възможност да напишете, доразвиете, създадете нова апликация и в същото време тя да бъде като част от било Joomla, Drupal или WordPress. Мисля, че всъщност това е, което имам да казвам. Ако мога да направя някаква аналогия, по-скоро да видим какво Open Source и къстъм решението, аз бих казал, като заплатите за Microsoft Word или да изберете безплатна отворена алтернатива с отворен код. Тоест софтуерите с отворен код Open Source се разработва на доброволен принцип от много разработчици. Обикновено кодът е напълно отворен и всеки може да допринесе за развитието. Това често води до много по-чести апдейти в сравнение с къстъм решенията. И това означава, че повече хора могат да работят с тази система. Тоест, ако една фирма ви направи едно къстъм решение, вие трябва горе-долу да се ожените за тази фирма, защото нейните програмисти много добре знаят структурата и кода на това решение. Само че другите фирми може да не го знаят толкова добре и може да им е по-трудно да работят, което също може да доведе до конфликт. Open Source е по-скоро безплатното, свободното, където всеки допринася и повечето хора го познават. Това бих казал, че е Open Source. И допълнение, ако изберем Open Source, един вид сме независими, няма нужда да се женим за никой и във всеки един момент може да сменим човека, или фирмата, който ни поддържа проекта. А що се отнася до границите, аз конкретно при работата си с Drupal граници не съм виждал. Генералната идея, която искам да представя и да защитя пред вас, е, че Open Source решенията са много функционални и могат да се използват в редица случаи. Те са като едно швейцарско ножче. Ако човек му трябва да направи нещо, вероятно ще му свършат работа. Въпросът е, че ако трябва да свърши нещо твърде специфично, като примерно операция, вероятно ще му трябва скалпел, т.е. един по-специфичен инструмент. Авторското право, независимо от името на английски, което е copyright, не означава правото да копираме. Точно обратното, това е една защита, която се дава на носителите на авторско право от неразрешено използване на техните произведения. Какво значи това? Авторското право не е едно право, а то е съвкупност от правомощия, които се обединяват и дават тази защита на неговия носител. Т.е. носителя има изключителното право да използва своето произведение и всеки един друг човек, юридическо или физическо лице, трябва да се въздържа от неправомерно използване. Какво представлява Hive? Този софтуер първо капсулира работата на всеки клиент. Той позволява това, което прави един клиент, да не се отразява на останалите клиенти. Той също така разделя средата, в която работи клиента, от средата, в която работят администраторите на този сервер, който също повишава сигурността на сервера, и той предлага една огромна статистическа информация, което изглежда нормално за всеки софтуер, но ще видите как ни помага на нас, заедно с вас, да търсим решение на съвместните проблеми.
Съдържание може да бъде всеки един рекламен текст и съответно контент, който е част от кампания. Може би това да е текст на флайер, дори билборд, слоган. И вече тук ще стане въпрос най-вече за съдържанието, текстовото на сайта. Текстовото съдържание на сайтовете е определящо за тяхната, как да наречем, слава или за тяхното падение. Защото вчера наистина страхотни хора говориха много добре за дизайн, за платформи, на които се изграждат сайтовете, но от всичките тези причини, които могат да поместят вашия сайт на първо, второ, 734 или което и да е място, най-важната е съдържанието. Много често наши потребители си правят една кампания, пускат я и казват, това не работи. И точно с това го обяснявам, че това не е еднократно действие, това е стратегия за създаване. Значи идеята е, че ние нямаме или имаме някакъв диалог с клиента, ако нямаме, трябва да го създадем. А ако имаме, трябва да го подобрим. Трябва да преценим дали е достатъчно добър. Така, следващото част е персонален диалог с клиентите. Това да се обръщаме към клиентите с хей, ти здравей или здравейте, или сте наши клиенти, не е най-удачният вариант, тъй като всеки иска да се чувства специален. На всеки му харесва да се чувства специален. На всеки му харесва. Аз ще ви говоря днес за рекламата, обаче прецених, че ако започна да ви говоря за един прес или банер, ще бъде супер скучно. И за това ще ви говоря за рекламата в концептуалния смисъл. Какви грешки се правят в рекламата, как би могла да се направи рекламата с опция на това да имате по-голяма ефективност, обаче изобщо инвестирате време, за да рекламирате нещо някъде. Най-вече трябва да се зададем въпроса какво е реклама и той следва модела и това, което ви разказа и Любо и Неви. Не бива, рекламата се прави, за да провокирате определено действие в потребителите, които виждат вашето рекламно послание. Обаче това действие трябва да е предварително заложено. Както като вид действие, така и като обем действие. Рекламата има три вида реклама. За най-общо казано, реклама за популяризиране на марката, бренд awareness реклама, реклама с цел продажба, реклама с цел изграждане на лоялност в клиента, т.е. повторна по трета и пета продажба от клиент, на който вие вече веднъж сте продали. Едно от тези три неща е добре да следвате. Добре е да следвате и този ред. Т.е. не можете да очаквате 2, 3 и 5 продажби в клиента, когато не сте продавали никога до сега или той не познава вашата марка. Бранда е всичко, което имате чисто от маркетингова гледна точка, смисъл всичко не, но основното нещо, което имате, около което се върти всичко и всичко, което правим за този бранд да остане възможно най-дълго време. С две думи, структурата трябва да е чиста, ясна, всички наши страници трябва да има линкове до тях и в общите линии правилото е, че до всяка една страница трябва да може да стигне с не повече от 3 клика. Как да превърнем феновете си в голями клиенти? Не знам, защото не съм милиардер, нали, ако знаех. Щях да ги превръщам, примерно имам една страница 100 000 фена, по 5 лева, айде, Малдивите. Не знам как, но мога да ви дам някакво предложение. Ако обърнете това изречение, то това не е изречение някакво такова, нали? Ще намерите отговора. Как да превърнем нашите фенове в потенциални клиенти, когато превърнем нашите реални клиенти в фенове. И най-интересното, най-важното, това на което ще наблегнем след малко, вслушвайте се и поощрявайте обратната връзка. Вашите клиенти са вашия бизнес, вие добре го знаете, няма защо да ви го казваме сега за пръв път. Онлайн можете много по-лесно да се слушвате и те биха искали да споделят повече с вас. Много е важно вие да им се отблагодарявате по някакъв начин. И така наречения пак с добра българска дума съпорт, поддръжка. Тук съм ги ударил от виждате, като имам предвид, когато клиента има проблем, свързан с нашия продукт. Независимо дали е наистина проблем или той си мисли, че е проблем, е добре да реагираме мигновено, да му можем да реши проблема и по този начин той дори да е бил недоволен в началото, да се окаже, че в крайна сметка става доволен, както казах също в предишната лекция. Защото аз имал съм такива случаи в моята практика, когато идва клиент, нали,
договорен, какво се е случило, защо така. И след разговори и след решаване на проблема той става не само говорен, ами става и така мисионер и рекламира самата марка и самия продукт, въпреки че преди това е било от недоволните клиенти. Мобилната страница е веб страница, пригодена за малките дисплеи и за особеностите на мобилните телефони. Особеностите са управление с няколко пръста, възможност за зумване, невъзможност за плееване на флаш и други подобни. Но както и да е, в крайна сметка целта е да имаме една добра ползваемост на мобилен телефон. Тоест, това е нормална веб страница, която се хоства на нормален хостинг, но просто нейното съдържание е така направено, че да пасне в телефона. Мобилното приложение е нещо съвсем различно. То е програма, написана от такива като мен и други хора с странни прически, бради, татуировки и така странно изглеждащи програмисти, искам да кажа. Да. Ти между другото изглеждаш като програмист, не знам дали е. Това е комплимент или не? Не зависи от гледната точка. Смисъл, моите клиенти, ако го чуят, не знам каква ще е реакцията. Ама чакай, не трябва да пишеш кода. Да. Окей, но това е положение, което се разработва на определен програмен език. То се аплодва в съответните платформи за разпространение, като за iPhone това е App Store, а пък за Google преди се казваше Android Market, сега се казва Google Play. И оттам потребителите го даунлоудват върху собствените си телефони и работят на него, както работят с десктоп приложения върху стационарните си компютъри или върху лаптопите си. То стои постоянно там, то не се зарежда в браузър, доколкото веб страницата се зарежда в браузър. И те спокойно по всяко време работят с приложението инсталирано върху телефона. Винаги не е безсрочно. Защитава се докато е жив автора, плюс 70 години след неговата смърт. Не! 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 Значи, можете да кажете нещо по въпроса за Firefox, другите изобщо. За браузерите говорим, да. Буквално говорим за Opera, как може да се ползва по какъв начин. Това е... Говорим за SEO, нали така?